Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес ще ви покажем нашето пътуване в община Вълчи дол. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности и исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте, казвам се Георги Тронков. Моята политическа партия реши аз да бъда кандидат. И така, първи мандат, втори. При това съм бил два мандата председател на общинския. Бях избран за кмет от първия тур с абсолютно мнозинство. За мен беше голям успех и за хората, които са гласували доверие в мен. Вълчи дол, било е черкеско село, старото му име е Курдере. Много видни хора са иззели от самия град. За съжаление, населението в община Вълчи дол намалява, но обикалям така и се интересувам и питам какво се случва с старите къщи. Хората от града започнаха да проявяват интерес към малките населени места. Даже във Вълчи дол последните, може би, месеци имаме купувани на 4-5 къщи, които са от самия град. Всичко е, за да има интерес към града, трябва да има добра инфраструктура. Мисля, че успяхме и завоювахме трите общини. Той път, който е републиканския от магистралата до Вълчи дол, това беше искане на тримата кмета, които искахме да вържим Детелината до община Вълчи дол. Той е републикански път и е голяма помощ на трите общини Девня, Суворово и Вълчи дол. Кандидатствам и за много инфраструктурни проекти, където търсим и помощта и на държавата, разбира се. Ще имаме проект, който подадахме чрез МИГ Възход на територията на трите общини, Вълчово, Провадия, Ветрено и Ями. Там всяка една община има право да кандидатства по мярка 7-5, която е за туризма. Проблема с водата, първо говоря за самия град и за близките села около нас, ние си го решихме. Изградихме Чустунов дълбок сондаж и миналата година есента успяхме. Получихме хубав воден стоп, така че проблема ни вече от тук нататък ни с водата нямаме, но имаме инфраструктура, която трябва да подминим, нали, за самия град. Гражданите идват при кмета обикновено да обърне внимание и да помогне, разбира се, каките са възможности на кмета. За да ти гласуват такова доверие, трябва да си с лице към хората, защото веднъж като излъжиш, втори път като излъжиш, третия път хората просто казват: той не става. Моя веро трябва да си работлив. За да си кмет, човек трябва да е живял там и да вижда какви са проблемите на града, на хората около него и да живее с проблемите. Моя работен ден започва утрено в 6. Преди той съм бил в частния сектор. Тук темата е много различна. Значи, когато си в частния сектор, гледаш си направлението, нали, интересуваш се, примерно 2-3 направления, но тук влизаш от тема в тема, от социални дейности, в проекти, от строителство. Сили, да, благодарение на екипа, който съградихме община Вълчи дол, използвах инерцията на предходния, той беше нов, използвах инерцията и надградих, още млади хора взимах. Разбира се, без екип няма как, които мога да кажа, че са на ниво в момента. Няма проект, който да е подарен, да не е одобрен. Такъв проект няма.
На улица Александър Стамбулиски. При асфалтиране на 8 улици в самия град. Реновирахме още 6 улици допълнително. Преди да започнем асфалтирането, успяхме основната част на града и газифицирахме. Имаме 300 нови абоната, което мисля, че направихме едно добро за самия град. Училището, което имаме спечелен проект и подписан договор с Държавен фонд земеделие. Започваме процедурите по избор на изпълнител. Културния дом. Имаме пусната процедура по избор на изпълнител. Там имаме изключен договор. Двете сгради да бъдат реновирани на цяло. Разбира се, това са европейски средства. Очакваме и одобрение на самия площад Христо Ботев. И за него имаме подарен проект. Единствения, който в момента очакваме да сключим договор с Държавен фонд земеделие. В самия град имаме две спортни дружества. Имаме борба, волейбол, баскетбол, имаме много с традиция отбор, футбол имаме. Културата е на добро ниво. Имаме участие на самодейци, където печелят награди и мисля, че имаме една добра комуникация с тях. Общината им помага с транспорт и с закупуване на носи. Искам да благодаря на управителя на Мандра Кисело, понеже имаме добри взаимоотношения и комуникации. Те са едни от големите работодатели и от големите спонсори на футболния отбор в самия град на общината. Благодаря и на тях към програма на Държавен фонд земеделие сме създали няколко работни места в община Своро и в община Вълчо. Казвам се Цветан Славков. От 10 години станахме собственици на предприятието, което е основано в 70-те години на миналия век. Суровината ни е изцяло 100% българска. От регион Варна Добрич, както и от Шумен, Бургас също изкупуваме мляко. Породи български, които са традиционни. Нашата продукция се продава в цяла България. Винаги сме били отворени към новости. Всеки дневно се прави указания, инструктажи, планува се работата. Нашия екип от менеджери, които се занимават с продажбите, участват на изложение както в България, така и в чужбина. Нямаш ли екип, на който да разчиташ, както и самите хора, които работят в предприятието, от всички зависи. Работниците в Мандрата на Кисело имат безплатен транспорт до работното място и неосигурен, както и обяд. Повече от всякога българските производители сега имаме нужда от помощ. Казвам се Ненчо Михалев Ненчев. Тук съм роден, тук съм израствал. Това село първо се казва, че Еникьой или ново село. По-късно името било преименувано Емир Гази. Това значи турски вестник. И това село било изключително заселено само с турско население. Но това е било под течението на реката и селото е било заливано с вода. И те се принуждават да се изкачат по-нагоре, са заселили българите много тук, да надолу, в този район, в село Кракра, пред паметника на загиналите на фронта от 12-та до 18-та година и уния, които са били през Втората световна война от 44-та година. До 63-та година тук кипеше живот. Нашето село се обезлюди след 63-та година. Училището вече не работеше, се наложи да се изселим. След пенсионирането си 97-та година се завърнах отново, защото го обичам. Сега в момента сме само трима човека, които живеем тук. Има приходящи, които идват през летния сезон само две семейства. Миналата година проведахме събор
поканих всички потомци, наследници на Кракра. Господин Тронков, кмета на Вълчево, аз постоянно контактувам с него. Миналата година ме помогна много. За каквото съм отшел при него, за нищо не ме е върнал. Пожелавам му много здраве и все така да бъде трудолюбив и учтив към всички. Ръководител съм на обекта. Фермата е създадена от преди 5 години. Проекта увеличава базата. Трябва поне 100 дойни майки, биволи да имаме. Имаме и мандра, която отворихме за екологично чисти продукти. Познати са в този регион и Варна. В момента имаме свежо сирени, зряло сирени и кисело млеко. За напред смятаме и кашкавал и всичко, което се прави от мляко. Смятаме да разширим производството. Познавам кмета на Вълчино. Да бъде все така упорит и всичко, което е постигнал, да го постига два пъти повече. Местността Горска барака. Тук предвиждаме изграждането на ресторант с 200 места и за 100 човека пленарна зала. Кандидатстваме пред Министерството на земеделието да придобим 25 декара земя, където ще бъде публична общинска. Предстои да изградим бунгала, които ще бъдат с 160 до 200 глава база. Инвестиционните намерения, които предвижда община Вълчево за изграждането през следващите години. Това е нашия градски стадион. Имаме футболен отбор от най-малки юноши, средна възраст и мъже. На това място честваме празника на община Вълчево, който е на 4 септември. Всяка година каним представители на народния фолклор от общината. Става един много хубав празник. Градския басейн, който реновирахме преди 2 години. Миналата година за първи път го пуснахме в действие. Създали сме допълнителна заетост. Имаме и бар изграден, имаме и то места. Базата, която сме изградили миналата година и отдолу изградихме също така и ловния дом. И много ще се радвам на туристите, които желаят да посетят нашата община. Който закупи община Вълчево. Това е една история на самия град. Всеки трябва да уважава труда на предходните, които са били преди него. Това е разплод на няколко кметове преди мен. В момента сме в процедура на закупуване на земята към това съоръжение и средства осигурени за изграждане на нова ски въжена линия. За началото на следващия зимен ще успеем да изградим чисто ново съоръжение, което ще бъде атракция. До година да кандидатстваме за реновиране на цялата сграда, където ще има чилище за деца. Ще бъде изграден ски гардероб и на втората част на сградата ще има хотелска част. Това е единствената община, където гледаме да съчетаем и зимния с летния туризъм. Само ни трябва време, за да могат да се реализира. Това е нашия роден град, за който се струва да положим усилия за доброването на хората в община Вълчево. Подготвяхме нов проект, разширение на самия музей. Тук ще бъдат изградени 7 модула, където... То искаме да направим реклама на нашите занаяти и това, което имаме като култура и етнос и в самата община. Имаме хора, които се занимават с сарачество и представа на занаяти. Отделно сме подготвили един модул, където ще има за предлагане на продукти, които рекламира община Вълчево. Имаме мандра в Генерал Кисело, имаме етерични масла, имаме пчелен мед. Имаме и дизайнер, който е в община Вълчево
е участвал на конкурси в Италия с висок приз. Единият модул искаме да бъде за земеделските производители, които са в общината. Имаме мандра, която е в село Михалич, Биловска ферма. Предстои да изпълним този проект и туристи да могат да придобият реално какви продукти предлага община Вълчо дол за населението и като производство на самите продукти. Казвам се Тодор Чакъров, служител от община Вълчо дол, да отговарям за тази музейна сбирка. Тази къща е родната къща на интербригадиста Савидичев. Съществува като музей доста години, но беше занемарено и 2015 година се извърши цялостен ремонт. От къща музей се превърна в музейна сбирка на град Вълчо и района. Намерихме тогава населението, които предложиха някои неща. Проектът е подарен за участие за туристически дестинации, така че тук ще стане един много добър обект. Като на загиналите в войните. Имаме много участници в войни, Балканската, Втората световна война. Всички паметници, които са 16 на брой, са заснети и са описани имената на загиналите. Те се поддържат от членове на Съюза на офицерите град Вълчо дол, съвместно с група скаути, ученици, съвместно с официална ръководителка. И така извършваме тази патриотична дейност, която влияе и на децата по-късно. Макар сме от един край, но всяко село си има своя носия различна. Това е 100 годишна носия, дарена от Янка Койчева от село Добрач, бившия кмет на Добрач. Тази носия е от село Червенци, типична за селото. Здравя се е там с косите са по нея, долу терлиците и още до ден днешен така излизат на сцената село Червенци. Всички фолклорни групи от района общината. Караманите, Добротич, Червенци, Войводино, Брестак, Искър, Вълчи дол. Танцов състав Жирава Вълчо дол, Есеница, Талян, Стефан Каража, Изворник. И групата към общината, която е фолклорна група Иглика, село Щипско. Печелим награди, това ни стимулира да работим. Хора, вярвайте, че ние ще успеем. Нашия народ никога не е преклонял глава пред много други неща. Мисля, че и сега ще се справим. Да, наистина ще има буксуване, но важното е да сме живи и здрави. Той Вълчо дол за мен вече е всичко. Българина е силен човек и работлив. България за мен е всичко. Както за всички българи, предполагам. Храм Свети Архангел Михаил, град Вълчо дол. През 1907 година жителите на село Курт Дере тогава, днешния Вълчо дол, са построили каменната сграда на този храм и няколко години по-късно са построили притвор с камбанарията към храма. Храма е строен с дарения на жителите на селото. Изключителна е подкрепата на сегашния кмет Георги Тронков в осигуряване на средства за реновиране на този храм. Храмовия празник е на 8 ноември, всяка година. Тогава е деня на Свети Архангел Михаил. Свети Архангел Михаил, според титлата, означава, че от старшите архангели той носи със себе си винаги властта, дадена от Бога, да защитава хората. Свети пророк Илия по традиция пази от градушки, от наводения, от природни бедствия. Ние трябва да бъдем особено обърнати към Бога, защото когато се молим на Бог, ние сме предпазени от нечистите сили, от своите нечисти мисли. Предпазени сме от лоши думи, от лоши дела, т.е. защитаване Божията благодат, когато сме в молитвено разположение на духа. Поздравявам кмета за досегашните му постижения. Много добре се грижи за населението. Тук, в храма Божий, е Божията благодат, Божията защита. Бог да ви благослови и да ви закриля. Амин. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.